Roman Romanov. Turis, не Владимир Николов. Възможност за нефтохимик, няма нарушение. Може с малко по-дефензивни функции. Зад гърба на Преслав Йорданов. Ето, тук си личи колко свеж е Владимир Николов. Появил се току-що на терена. Успя с лекота да отнеме топката и сега... Алиев отскоро дошъл до Александър Ганчев. Реагирде. Шибне баски аптек. От опизе каз. Браво, дай назад, бе! Галев. Силно напред. Паста и не Атавас, Аманди Кац. Джезалерында тейлике. Техният дом е стадион Лазур, но към момента нефтохимик няма изгледи да се завърне на стадион Лазур. Ръкодно кръви е демонстрирано от вратаря на нефтохимик до тук с него, защото Септември. Почва от Александър Дилгеров, Галчев. Възможност за Септември, Георги Ди... Емре. Шибди дефанс аркаста Атлантов, Шикан. Николов, Николов. Но поне към момента се озовава в средата на терена Владимир Николов, Попев. Този път отляво опитват домакините. Георги Русев с добро подаване и... Отново към Петков. Николов. Подаване Николов, възможно. Спас Георгиев от дясно в наказателното поле. Центриране Владимир Иванов. Ето го изпълнението на Галчев. Топката е встрани от вратата. Висока линия на защитата за Локомотив. Заучено положение от страна на Септември. Шанс за домакините. Спасяване на Мартин Луков. Насилиев. Другите опции са пред Владимир Иванов са Иван Калайджийски, Костадин Гаджалов. Затова след малко обаче, защото сега Септември има възможност да открие резултата и
го прави Владимир.